Святият ти Дух да слезе върху това дете сега, Боже. Както Исусе, ти когато се кръстише на реката и слезе върху теб Святия Дух, така те моля днес, Господи, да запишеш името на това дете и Святия Дух да я изпълни, Боже мой. Моля те, Татко Небесен, да я благословиш, да запишеш името й, да я, Господи, пазиш през всичките дни на живота й и всякога тя да следва Твоите пътища и повеления и никога да не се отдалечава от Тебе, Боже мой. Благослови я през всичките дни на живота и докле на тази земя, Боже. Винаги, Господи, да бъде с нея, да изпратиш ангела й, да я пази, да я закриля. Днес, Господи, е радостен ден, пир на небето, всички ангели се радват и пеят, славят Твоето велико име и делото, което извърши, като дойде на земята и плати заради нашите грехове, Боже мой. Затова днес, Боже, представяме и докарваме пред Тебе, пред Твоя бял престол, пред Твоята тронна зала. Идваме с това младо дете, Боже, и Те моля от сега, Господи, и до края, до века тя да остане с Тебе, Боже мой. Благославяме, Боже, като Твой слуга те моля, Татко Небесен, прослави се в живота на това дете, Боже мой. И дай според нуждата, която има, Господи, Ти знаеш как да я благословиш. Всичко това помолих, Отче, в името на възлюбеният Ти Син Исус. И ето отново сме днес тук и Ти благодарим, че ни даваш правото и привилегията да извършим отново делото Ти, Боже мой. Ние сме само едни инструменти, ние сме слуги в Твоите ръце, Боже. Нека всичко да бъде за Твоя слава, да бъде, Господи, името Ти над всяко друго име, защото нямаме друго име, с което да се спасяваме човеците, освен името на Исуса Христа. На Него да бъде славата, а за нас радостта. Амин. Амин. Айде, моето момче, аз съм пърши. Не бой се. Сега тук пред хората, пред свидетели, пред ангели, пред Бога те питаме, първо, ти доброволно ли вземаш това решение? Не са те насилвали бащата и майка ти никой. Ти искаш да служиш на Господа и да продължиш живота си в Неговите пътища. Добре. Тогава ти питаме пред хората и пред ангелите. Вярваш ли, че Исус Христос е Божия Син и Той дал живота си за теб, за да имаш ти вечен живот в Неговата жертва, в Неговата кръв? Вярваш ли го? Вярваш ли, че Бог го изпрати на тази земя? Той умря и след това възкръсна на третия ден и така и ние ще бъдем възкресени с Него един ден. Вярваш? Добре. Ето, обещаваш ли да служиш на Господа през целия ти живот и да имаш каквото и да имаш, да бъде за слава на Господа? Обещаваш. Ето, брати и сестри, въз основа на нейното свидетелство, пред Бога, пред ангелите и пред вас, кръщаваме я в името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Алелуя! Алелуя! Помолиш да ти поискаш Господа в сърцето, само на Него кажи, моли се, искай Бог да те благослови, искай Бог да промени живота ти, искай от сега нататък Бог да те кръсти и със Святия Дух и с благодат и с мир, Боже. Благославям това дете, Господи, и го предам сега в Твоите ръце. Тя, Господи, вече е пълнолетна, за това, Господи, те моля от сега нататък Ти поеми цялата грижа, изпрати ангела си, Господи, той да я пази, се крила ден и нощ, да не се отделя от нея, Боже, и всякога да бъде под Твоето крило, винаги да бъде в Твоите ръце, Боже, защото никой никога не може да отнеме нищо от ръката Ти. На Тебе да бъде славата, Боже, за нас е радостта, Господи. Благодарим Ти, Боже. Още едно име е записано. Бъди благословена. Бог да те благослови, моите дете. Дитито, бъди жива, бъди здрава. Бог да те благослови. Днес е празник. Алелуя! Истински пир на небето. Амин. Сега помогнете. Да. Това да благодарим на Господа.
Боже, благодарим си, че ни употреби отново, Господи, ние сме ни безполезни слуги, Боже. Но Ти си ни благоволил и си ни избрал да Ти бъдем Твои слуги, Господи, да вършим волята Ти. Благодарим Ти, че още един ден ни употреби на Твоята нива, Татко Небесен. Боже, благослови сега и моя брат, и неговия дом, благослови и неговите чада, Боже. Ти знаеш какво е в сърцето му, в умът му, Боже мой. Благославям го да има мир в живота си, да има благоденствие, успех, Боже. В краката му, където стъпват, Господи, да помагаш, Боже, той да печели люде, територия за Тебе да печели души, Боже. Благославям и съпругата, която си му дал за спътник в живота. И Те моля, Господи, да сплетеш тройното въже и да имаш, Господи, благословение със Святия Дух, да ги изпълни с Духът си, с дарби, с, Господи, служение за Твоето име. В името на Исус се помолих, Боже, на Него отдавам цялата слава и почит. Амин. Амин. Айде.